там ще ги прочетете тези стихове. Обещанията са ти дадени, за да си участник в естеството на Бога. Не просто да имаш, не само да имаш, това го включва, но и да бъдеш. Да бъдеш като Него. Бог направи човека по свой образ и подобие. Човека си намери много измишления. Той прие измишленията на дявола. Но днеска ти преди това приеми Божиите мисли, приеми Божиите думи и живей според тях. Бог ви е благословил. Вие имате привилегията да слушате това, което днес Бог ви говори. Казвам ви и с това завършвам. Това, което днеска ви говори, е само предисловието. Само краткото въведение на цялото послание, което Бог има по тази тема. Духовните закони. Дали ги изпълняваш или не? Ако изпълняваш закона, т.е. ако живееш според Божите закони, ти си благословен и защитен. Законът те защитава. Когато живееш в нарушение, има глоба. Штраф. Глоба. Живейте според Божието Слово. Вярвайте го. Пазете го в сърцето си. Разбирайте го. Като се приберете, запишете си неща, които днес Господ ви е говорил. Не позволявайте Сатана да ви отнеме това, което днес сте получили. Това е силно послание, ви казвам. Това не е мое. Господ ми го е дал, за да ви го споделя. Господ ми го е дал да го споделя на много повече хора. И е привилегия от Господа, че сте тук и го слушате. Него. Слава на Господа! Обичам ви и ви благославям, брата и сестри. Ние те обичаме и вярвам, че наистина това слово ще донесе много. Аз искам да се молим.